4,5 трика за повече енергия в ежедневието. Сигурно си чувал, че денят започва от вечерта. Затова първото нещо, което бих ти посъветвал, е да си лягаш на време. За мен лично 10 часа вечерта върши чудесна работа, имам достатъчно време да се наспя добре и да стана достатъчно рано, за да мога да си направя сутрешните неща, които имам като сутрешна практика. Бих ти препоръчал вечер, преди да дойде време за лягане, да намалиш количеството синя светлина, като използваш по-малко устройства или пък си направиш екрана да има по-малко синя светлина. Има специални настройки на телефони и на лаптопи. Също така е хубаво да хапнем по-навреме вечерята, примерно около 6:30-7. И бих препоръчал да се избягват алкохола специално, тъй като аз лично ако пия една бира, примерно 2, после малко по-неспокоен ми е съня. Така че за един пълноценен сън и добър старт на следващия ден лягаме си на време и по възможност избягваме алкохола. Какво правим като станем сутрин? Втория съвет. Това са за мен благодарностите. За какво сме благодарни от изминалия ден, за какво сме благодарни, че имаме в живота си. Това нещо лично мен ме зарежда с много енергия и така деня ми започва по-приятно и по-добре. Другото нещо са афирмациите или утвържденията. Тоест неща, които казвам на себе си, че заслужавам, че съм достатъчно добър в нещата, които правя, за да може така наистина деня ми да започне много качествено. Следващото нещо е раздвижване. Някакъв вид движение сутрин. Няма значение в колко часа ставаш, по-важно е да си имаш някаква рутина. Нали? Сега зависи, някои хора не могат да си легнат в 10 часа, тъй като графика им е различен, но трябва да си набавиш нужното количество сън, което трябва да усетиш за себе си. Сутрин раздвижване и също така много важно, поне за мен, пиенето на достатъчно вода. Когато аз започна деня си, задължително стартирам с поне една бутилка вода, половин литър, и по време на тренировката изпивам поне още половин литър. По този начин тялото се хидратира, тъй като вечер, когато спим, естествено не приемаме вода. Тялото не има нужда от тази вода да се хидратира и да има така повече жизненост и енергия. Естествено, можем да добавим и хранителните добавки към целия ритуал. Аз си взимам сутрин зелена енергия и водорасли, които също ми дават нужните хранителни елементи, за да може тялото ми да работи на 100%. Това са съветите, които исках да споделя. Ще се радвам, ако споделиш твоите трикове за повече енергия през деня, защото поне за мен е супер важно да имам достатъчно енергия през деня, за да съм пълноценен, ползотворен в работата си, да имам достатъчно енергия да обърна внимание на семейството си, на децата, на съпругата си. Изобщо да имам едно ежедневие, в което живея на максимума на възможностите си, а не просто да стана сутринта, да ми е тежко, да ми е лениво и да не ми се прави нищо. Напротив, предпочитам другия вариант, в който се раздвижвам сутрин, пия си вода, правя си практиките. Също нещо много важно, който има желание естествено, може да се опита да медитира. Щях да пропусна тая точка, тя също е доста важна. Това нещо заедно с тренировките успокоява ума ни и ни позволява да бъдем по-спокойни, когато се случват някакви неща на нас в ежедневието и да можем да реагираме по-адекватно. Тоест, изчезва тази реактивност към нещата, които ни се случват. Ставаме много по-спокойни, по-уверени в себе си и реагираме по нормален начин на събитията около нас, което съответно позволява да бъдем по-адекватни и да взимаме по-правилни решения в ежедневието си. И така ще се радвам да споделиш и своите трикове за повече енергия в ежедневието и може да ги споделиш в коментарите. Благодаря и хубав ден!